отиваме в Дюменица, Париж, Сан Марино, Венеция и обратно. Вече в Италия. Бари, ето ферибот ни докара. Тръгваме ли? Сан Марино. Настрелил ли си го, Боби? Окей. След хапване в Сан Бенедето, продължаваме към Рими. Другите са готови. Брат! Са, освен да караме мотори, ще мръзнеме. Кой 46 номер. Oh, man!
Ого. Половин час след финала. Седим в една жабарска ливада. Целите в кал. Никой не мърда. Малко кофти време. Е, това е първото слънце от 2 дни. И вече май ще сваляме дъждобраните. Няма дъжд за сега, което му чудва. Има време. 10 км по-късно. Пак се с дъждобраните. След 6 дена, 7 държави, 2722 км, 32 часа и 20 минути каране и средна скорост 93,5 се прибрахме в Благоевград. Живи и здрави, другите ги чакаме, така че следващата година ще видим какво ще е. За сега всичко мина добре.